Много странно е, брат. То ми се отплати с това, че не можах да се фана с наркотици и тъпоти. Аз му се отплатих с това, че му се отдадох, нали, на хип-хопа и спрях да мисля всички други неща и да гледам. Здравейте, аз съм Насио. Вие сте със шестия епизод на Black Station TV. Този път при нас са легендата Васко Теслата, Тото от група Скандал и Демо. Здравейте, момчета! Здравейте, момчета! Момци! Как си нас? Екстра, батка! Започваме с базовия ни въпрос. Първо към Васко Теслата, както го бивих като легенда и като най-така... като най-възрастен. Какво според тебе се е променило в позитивна посока последните 10 години в хип-хоп? В световен мащаб? В световен или в България? Защото това са мащаб. Различни неща. В световен мащаб. Той България вече част от света. Ами не знам, аз предпочитам за България да говоря. Да, може ли? Да, и аз това ще я кажа. Да, да говорим повече за това. Окей, правим изключение в България. В България най-важното, което се случи с хип-хопа, е да стана така, че хип-хопа ще го има. Защото имало години, когато не се е знало, ще го има или няма ли да го има. Хората не си дават сметка, че в Европа повече от половината европейски страни не успяха да си направят хип-хоп сцена. И всъщност България е една от малкото страни с... огромна хип-хоп сцена, даже се шегувахме с едни приятели, че така, ако смятаме по хип-хоп от глава на населението, ние сме номер едно в Европа, без съмнение. И най-важното, което стана, е, че хип-хопа, който тотално го извадиха от медиите, тотално го извадиха от радиото, тотално го извадиха от телевизията без една, той си намери място в YouTube, той си намери си начин да съществува и стана така, че от тук нататък каквото и да става, български хип-хоп ще има forever, дет се вика. Добре, а това, което казваш, че има, нали, на глава на населението, от една страна пък не е ли, че да, имаш и един лав, че повече рапър има, отколкото фенове в България на хип-хопа? Ами... това и не пречи ли в някакъв момент? Ами гледай, сега ще го кажа. Да, направиха всичко възможно да му скочат на тоя рап. Направиха всичко възможно да не е бизнес. Разбираш? А в крайна сметка бизнеса регулира да имаш скъп и хубав клип, да имаш добре направено парче, добре микснато, на което си отделил време. Дори да не се кефиме на това, че има някакъв хип-хоп, който може да не ни харесва, важното е, че го има и когато утре живот и здраве това нещо отново стане бизнес, това с хубавите песни и с хубавите клипове, то ще се саморегулира веднага от бизнеса. Добре. Тото. За българския хип-хоп говорим в последните 10 години. Мен много ми харесва. Да, якем. Има да. Смисъл, има ниво. Последните 10 години особено много. Даже ми харесва повече от преди. Поне на мен така ми се струва. Може би, защото аз съм си от тия години, ама съм и от годините, в които Васко ги продуцираше, не спомняш. И тия години ми харесаха, но беше, но си е нормално, бе. Нормално си е хип-хопа да се развие в някаква посока. И на мен много ми хареса, че се разви. А че не остана в онова постоянно мрънкане. Това не е хип-хоп, а Тупак е хип-хоп. Да, бе, ама и Тупак е бил нов тогава. Затова е бил интересен. Нали? Особено като звучение. И това ми хареса, че в крайна сметка не зациклих, български хип-хоп не зацикли в онова лустро ушкинско, някакъв връх такъв. Ами тръгна да си намира още места. И в крайна сметка си намери. И това много ми допадна в български хип-хоп. Особено последните 10 години. Защото се появиха едно, че много нови лица, което е нормално с годините да се случва. Те донесоха и стилове. Мен това просто... Това ми хареса най-много. Че в последно време се появяват хора, които идват с стил. А не аз ще направя това, дето е правено некога, но само ще смени малко текста, което беше традиционно за преди години. Сега вече не е така. И това ми харесва. Идва някой, прави си неговото. Ма те не го харесват. Няма значение. Той си прави неговото. И някак си, може би заради платформата, заради YouTube, си намират място и си поддържат си стиловете. Това ми харесва. Когато е примерно една телевизия или две, някак си малко се стремат хората, уеднаквяват се. А сега интернета им даде много пространство да могат да си държат на техния стил, дори да имат малко фенове, да не тръгват веднага да правят какво са направили, какво направи Килата, какво направи Криско, какво са направи Скандал, какво направи и кой си, аз правя това. Не, в днешно време не.
аз ще правя моето си. Е, това много ми хареса. Разви се хип-хопа по кварталите. Почнаха да се появят квартални звезди, които преди това гоняваше това нещо, които са примерно известни и са само в този квартал и правят някакъв стил, който е типичен само за този квартал, което вече е порастване на хип-хоп. Да, определено. А и това, което Тото ти казваш, аз сещам още, нали, ние се познаваме толкова много време, когато вие правихте музика. Да. Всъщност, вашите първи парчета не са толкова по-различни от тия, които правите сега. Вие си държехте на, на стила. Сега ти си скромен, нали? Не го казваш, че вие правите така. Аз заради това искам аз да го изтъкна, защото като страничен наблюдател на вашето развитие и на кариера, точно помна първите ви парчета, когато ги слушах и сега даже чух последното ви демото преди да започнем снимките. И това всъщност е много важно, защото както в щатите винаги сме гледали, нали, това поне според мен, как сме гледали толкова различни изпълнители, всеки е толкова различен, нали, Busta Rhymes, Eminem, Dre, нали, всеки си има собственото, това през годините си го е държава, ако чуеш първите песни на Snoop Dogg, те пак така звучат. Еми да, все нещо се запазва, аз не мога кажа, че при нас нещата звучат точно като някога, но при нас поне са запазили, това дето ние сме запазили са изразните средства. Ние гледаме по този начин, просто си казваме нещата, по начина по който ги казваме. Винаги търсиме, нали, да са малко по-друг начин казано, да не е толкова, да има някакъв майтап, който да запомниш дали. Но това идва от абсурд. Оттам сме сукали, деца, вика ние. Да, вие не веднъж сте го казвали. Аз да. Други интервюто, като съм гледал. И това може би е, бих казал, единственото, което е останало в скандал, от стария скандал, единствено изразните средства. Музиката се променя, защото самия хип-хоп, нашето приемането на скандал в обществото някакси малко по-поп. Нали, ние се отдадохме на това, на нас ни харесва. Но изразните средства се запазват. Начинът, по който ние бихме казали нещо. Нали, ние предпочитаме да не е толкова директно. Ако се сетиш, сетиш. Ако се не сетиш, звучи като готин майтап. Но ако се сетиш, мога да се замислиш и да се сетиш нещо. Но това е единственото, което се е запазило. И ние се променяме заедно с хип-хоп. Нормално, както каза Васко, че нещата се променят и се променят положително. Скъпи клипове, скъпи и какво си, това е заради бизнеса. Надграждат се. Именно. Защото бизнесът той все пак те води на некъде. То така и трябва да бъде. И дед каза, той сами направи страшно хубаво впечатление, че да имаш хубав микс, да имаш хубав звук. Ние работим с Бате Пешо, за да има хубав звук, аз трябва да му дам едни хубави пари за микс. А пък като си му плата, той си събира парички, купува си нова хубава техника. И така, ние израстваме, той израства. И в основата са си пари, каквото и да се правиме на луди и да викат, аз не го правя за парите, хубаво, обаче микс инженера го прави за пари. А пък ти звучиш добре от него. Колкото я си добър, на скайп микрофон няма как да стане. Ебе, има как да стане, ма един-два пъти, докато те разкрият и накрая ще си жели бом. Да, да. Еми да, хората почва да се дразнат, ще кажат, той толкова не може да запише една песен. Абсолютно. Добре, сега към демо, само да кажа за нашите радиослушатели, че демо е бил 14 години, нали така, в щатите? Близо, да. Близо 14 години в щатите, така че ти можеш да отговориш и за световен хип-хоп, ако нямаш чак толкова добри наблюдения за последните години. Да, брат, и между нас направо Митко, в смисъл аз. Митко, това съм да. Си го казал. Кой слуша музиката, демо. Но... Да, окей, ми так. Ами аз за последните 10 години не мога да кажа, защото 2017 се прибрах, тъй че за последните там 3 години моите впечатления. Защото аз реално на запад почнах да се занимавам, нали, с музика. Почнах от битмейкър и така нататък. И с прибирането ми малко, не знам, изглеждаше ми някакъв тип като монопол на лейбъли, на какво ли не. И няма какво да се лъжим. Да. И няма какво да се лъжим, в смисъл наистина по-концентриране. Тук, нали, пазара в кавички няма как да се сравнява с това на запад. Впечатленията, нали, наистина виждам огромно развитие. Поне аз откакто съм тук, е това, където споменахме, нали, за кварталните. Смисъл това да имаш възможност, нали, в YouTube да си качиш примерно клипче, в Facebook някой примерно да попадне на него, да не зависиш от еди кой си, от еди кой си. Хората да имат достъп към това нещо, смятам, че нали, в голям плюс това нещо. То вече малко един вид задна ножица стават нещата, защото почват алгоритми, днешно време, нови платформи, нали. Това е част от играта, но нали, да, не е, знам. Пък си има специалисти, които се занимават с това нещо. Да, и съм също правиш, за това... Ако снемеш някой да ти менажира...
И съм също за това, нали, където и Тото спомена, и Васко, в смисъл за заплащането. Прямо на Запад ти има схемата с роялтис, където всеки си получава. Прямо ти, ако направиш хит, деца вика, моят цял живот да ядеш от това нещо. Тук го има, ама. Ние с Васко ще не взимаме от там. Бате, не знам, не, реално. Тук ядеш, ама друго. Иначе си има роялтис, да? Храна ни обирам. Нема лъжа, абсолютно. Още не е доразвита наистина до там схемата тук. Не знам останалите държави по Балкана. Шо аз много се кепва на сърби, на македонци. Немците убиват рибата в момента. Немците, брат, аз за немците разбрах от Васко преди години. Помниш по телевизията? Да, говорихме, да. Страшна работа. И тогава той пускаше немците. В момента немците са топа, дет се вика. Аз според мен нямам по-добър рап от немците в момента в Европа. И може би албанците и босненците. Докато, нали, конкретно босненците. Те са... Но ето виж, кое е специфичното за хип-хопа, че 95% от немските рапъри са всъщност немски турци. И, да, сирийци, турци, да. Примерно босници, някакви такива, да. Факт. И това е благодарение на него. И до днес търса в интернет постоянно немци, предимно оттам ги намирам нещата. Там ми харесва. Аз това не го знаех, че са турци. Той е Редуан. Е зарибен по Германия, турския хип-хоп и постоянно тук ми пуска някакви работи, където аз езика някакси не мога да го възприема за хип-хоп толкова, но то може би и ние. Кой така... Кой турски ли? Турския, да. А има един джеза, помниш ли? Джеза, Холокост да пееш. Има Бекташ и Сиртуан, има... Да. Има... И Бенфера в момента. Изобщо там са много сериозни. Там са едни 200 милиона, а ония ден гледах Реймен, един пич с песента Лейла. Какво е това? 100 кусор милиона, бе? А, ти ги правят е така, да. Да. Така е, защото там са развити нещата. Ма те и албанците, ти каза албанците, ама те може би по-скоро към регетон. Те там от техните ритми е влиян много хип-хоп. Не, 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 не. Мозик, Нойзи, Маджик, Капитал Ти, изобщо не. Те са генгста рап, брат. Са тежък рап, як рап. Аз може би се влия от класациите. Това няма бърка. Да. Не, не, не. Май, мани класациите, нали говорим за хип-хопа. Да. Той май се намира повече, това баш хип-хопа се намира в интернет. Брат, моля ли само нещо да кажа? Защото е това друго, дет ми прави впечатление. Значи, прямо в тези изброените държави, дет си говорим, ако се пусне ритмична песен, нали, може пак да се възприеме като хип-хоп. Тук е малко двуполюсно положението. Пуснеш ли ритмична песен? Не знам, може би още просто не е направено като хората, но или те лепват, примерно, поп, или пък не знам си какво, или пък не знам си какво. Поне това са моите впечатления. Това ми е интересно, Васко, да го обясни. Защото той е от самото начало на този хип-хоп. Да. Това ми е интересно, става наистина, брат. Кое? В днешно време, като музиката, рапа, който има хармония или има тоя уж прословут регетон бит, рап ли е или не е рап? Виж сега, и защо не е в България? Ето, директно така. България е, тук сме нещо друго. по принцип, правото на журналистите да определят какъв е стила. Проблема е, че в България такива журналисти няма на друга тема. Много тогава. Тук не си говорим за журналисти. Друга тема, че изобщо няма хип-хоп. Да, журналисти, да. Всъщност, Боби Ваклиев. Най-голямата победа на българския хип-хоп е точно това, което не се осъзнава, че ние тук сме единствената държава в Европа, където срещу хип-хоп има все едно коалиция. В смисъл, той е тотално е блокиран извън интернет пространството. И въпреки това, на него не му пука. И всъщност, той хип-хопа си се развива и като съдържание, и като звук, и като клипове, и така нататък. И всъщност, това е от 20 години насам, това е единствената модерна музика в България. Освен български хип-хоп в България, няма друга модерна музика, която да се прави. Дори и поп-музиката умря. Факт. Нали, да не говорим всички останали стилове. Нали, съжалявам, имам приятели и колеги, които правят много хубав джаз, които правят много хубав рок. Ама колко са? Колко са? 1, 2, 3, 5, колко? Оставени на кантар, да, с хип-хопа. И въпреки, че получават, да, нали, сапорти от радио, телевизия и така нататък, въпреки това колко са. Като хип-хопа е, освен че е номер едно, е на практика единствената българска модерна музика, която се прави последните наистина 20 години. Да, алтернативно от поп-фолк. Да. Да, докато според мен точно това нещо го прави поп, рапа. Бидейки той е генгста рап. Ако е генгста рап, това е популярната музика, съжалявам, пич, поп е. Поп. Съкръщение от popular music. Mm-hmm. И това е. ЕЦЦ, там как бяха? ЕЦЦ, МЕЦЦ...
и там всички други. Според мен това си е поп. Ако ще го делиме на наистина да му казват поп и наистина рап. Няма такова нещо. Да, това е популярната музика. Затова рока някога е бил поп кълчър, нали? Поп културата. Нищо, не е било рок култура, било е поп култура. Защото това става популярната култура. В момента хип-хопа в България е поп културата. Колкото и да ми пеят за патлаци. Добре, и естествено преливаме към следващия въпрос. Първо към тебе. Какво ти е мнението за колаборациите на хип-хопа с други стилове? Мислиш, че това помага на хип-хопа? Той зависи в кой стил ще се установят. Добре, в кой да не се установява? Еми, не може да не се установяват. Сега, ако тръгнат да правят колаборация тип Остата и Азис, подлежи на дебати. И то големи. Какъв стил. Но ако се прави... Ема е хип-хоп. Еми... В смисъл, това, което той прави, то е... Значи, аз... Неговия куплет изрязан да. Само. И еми, да си го изрежи, да си го пусне само него. Аз много харесвам Остата. Значи, за мен Остата е, може би, един от двамата. Той и Хазарта. Като Хазарта стои в един стил, а Остата прави и тъжни, и весели, и чалги, и рапове, и всичко, и тук може би малко го води. Той за мен е един от най-добрите рапъри в България. Но такъв тип колаборация подлежи на дебат. И ти го казвам от личен опит, имайки предвид, че аз имам песен с Алисия под тая форма. Да, защото тогава го дебатирахме това. Няма да отива в поп-фолк вариант. В смисъл, Насо, ти го знаеш, Насо. Mm-hmm. Насо ще направи бита и бита ще бъде хип-хоп. И Алиси, ако иска да влиза, да заповяда. Нали? Да изпее припев. Но написан от нас. Написан така, че да не е поп-фолк. Да си е рап, просто тя да го изпее. В смисъл, то припев няма как да е рап. Той е поп. Да, тя си пее в парчето, нали? То по-скоро си отива към поп или R&B. Да, точно така. В тамо форма на колаборацията съм окей. А пък колаборация на хип-хопа с всички други стилове съм 100% за. Дали джаз, дали рок, дали етно, дали... Какво ти кеф? Въпросът е да звучи хубаво. Но когато ми звучи малко хубавата звучна дума чалга, тогава ми е търсене. Сега не мога да кажа, че ми е гадно, но ми е търсене. Да, ама Остата пък щеше ли да стане толкова популярен, ако не беше направил с Азис такъв тип? Е, нема ли кой да отдуши и руши? Нали се пробва? Помниш? Еми да, именно. Еми не знам, това въпрос. То не бяха Джон Калека, Румънец и Енчев, да, всякакви е. Варианти, обаче... Бяха хубави парчета. Тогава удари пика и еми, стана... Ма той тогава удари пика, масово. Защото тогава изчезна ММ. И то нямаше къде друга да е, ако искаш да си в телевизионния вариант на хип-хопа. Беше само варианта Пайнер. Така че той в крайна сметка, когато съществуваше ММ, той си беше добре. Беше си, правиш си с Румънец и Енчев, правиш си с Джон Дед, кажеш, правиш си с Руши, правиш сам, нали, 100%, всички дрехи вече ми пречат. Мога ти ги изборявам безкрайно. Да. Тогава той си беше окей. В един момент обаче тази форма умря. Обаче той държеше да бъде телевизионен рапър. Алтернативата очевидно е била тази, защото нямаше нищо. Беше флексибълен. Цялото нещо той си го избрал в крайна сметка. Така, да. Че... Добре, сега, важно да има колаборации, важно да има търсене. Когато един ден има пазар, защото сега няма, има някакви остатъци от пазар, когато един ден има пазар, той ще ги регулира тези неща. А, е това е. Много е просто. Въпросът е да не спира желанието на, то не спира желанието на всички хора, които правят хип-хоп, да по някакъв начин да търсят кой е новия хип-хоп, къде се намира той. Нали, в Америка било по същия начин, когато са се появяли нови форми на хип-хоп, обикновено първоначално на съпротива срещу тях. И след това пазара е отсявал дали това нещо има смисъл и трябва да съществува или не. Mm-hmm. Пазар имам преди публиката, нали? Не го казвам от тази гледна точка. Публиката казва да искаме този хип-хоп да го слушам или примерно не става за нищо. Нали? Както и класации. То класациите са много важни в случая, за да има мотивация. Те отразяват пазара по някакъв начин, поне нали, на други места. Според мен това с класациите е добре в момента да отговори Демо, защото да. Той е почти навсякъде първи в момента в класациите. Да, да. Така че... Това... Не, така е, вие с Били Хлопето разпихте тук с тия две парчета така, и аз гледам класациите. Що телефон ми разказа? Това е Фандъкова звъни от тази. Заради реката. Честно да ти кажа, аз То си е пределно ясно, кой е такова, не знам, но още за мен е ново, е това е смисъл, някакви... Е това, тоя тип интервю ме кефи смисъл, да мога да си изляда душата, да си каже какво си мисля. Да, не те питаме какви са бъдещи творчески проекти. Да, много е готи. Не, директно сега, с тези класации и така нататък. Не знам, брат, за мен е още е такова, аз се кефа, некой ако ми каже, примерно, кефи ме песента, да си направо. Вече кой,
какви гласове там прави и гласува. Е, да, дали, ма, дали това е... Гледания, хората са казали, да, кеф има и са повели хилядите гледания. Да, да. И за мен това си е на първо място, брат. Защото, примерно, аз си смятам от как съм се прибрал, имам много читава музика издадена, където нито се отразяваше в класации, нито нещо. Знам, че това е част от играта, но не знам. Наистина... Какво означава номер едно, номер две, номер три? Ай, то сигурно ти не си очаквал, и... предполагам, чак такъв успех, защото... Пак ти казвам, няма... Какво означава успех, брат? Аз се радвам, наистина, на първо място... Избия рибата, вашето. Той бачка с Били, аз много се радвам. Има някой, дето знае как. Да. Да, бе, да, Били. Били не веднъж е било... Не мога да направиш песен с Били, да не очакваш това да щупи. Тази вълна, за която говорим, която ни пита преди малко, от преди 10 години, нали, каква е разликата и какво случи. Това му постави началото Били, брат. Сме не забравя, че първото такова нещо, което влезе в телевизията и такова, това е баш майсторска. Да, в смисъл, да. Били отвори вратата на всички нас. Така че, защо той да не е очаквал в момента двете му парчета с Били да са таван? Ма и пет да направи, петте ще са таван, защото даже аз мисля, е Били, че, мисля, че не му казваме правилно. Ако имало на времето първа вълна и втора вълна, това вече не е вълна, това вече е наводнение. И не само, наводнение, да, което то ще, нали, не е просто вълна, която ще мине, ще замине, това вече е наводнение, което ще остане, което може би на хора като, да, като мен, които са се почнали на времето да се занимават, когато такова нещо не е съществувало, това не било може би някаква мечта, било ни е нещо, ето даже не сме смели да си го помечтаеме, а то сега, да, е факт. Аз би го казал, че некога преди е било като някакви храстик, някакви плевели, докато сега наистина има корен. Това е пуснало корен в момента. Има гора. И, да, и сега вече мога да кажа, че има много маймуни на колона, защото реално има дърво. Допреди това някак си винаги е било малко. Ама има и пари, има участие. Сега може от самото правене на музика да не се купува тая музика толкова, но има участие, които са вече на съвсем много... други хонорари. Аз помня преди 15 години рапарите ходиха на някакви много-много къси хонорари. Ма то нямаше и клубове къде да отидат, брат. Повечето кола съм от Враца. Във Враца има Бурканя. Е, Бурканя, бе, брат. В Даджар. Бурканя, да, сега Даджар. Да. В Бурканя. Какво ще дойдеш ти да ми кълчи кълки в Бурканя? Ай, там Цеца и се не занимай, да, с глупости. То най-новата е на плеската, ако отиеш. Нема най-ново, направиш си на плеска. И затова преди как също, да ги може би това е един от най-големите успехи на съвременния хип-хоп, че той вкара хип-хопа в клубовете. Преди хип-хоп изпълнители се канеха, е така, за разнообразие едва ли не. В смисъл нямаше някаква регулярност и нямаше такава масова със сигурност. Докато сега всички много добре знаем, че си има огромен брой клубове, които всъщност единствено и само такива артисти канат, което може би един от най-големите успехи на тази музика. И това доказва, че той е жив, доказва, че публиката отсреща се интересува от него, на тях им е интересно това, което се прави, това, което се случва, което значи, че ще го има. Браво, бе, Васко. Да. Очаквах, че няма ти харесва новия хип-хоп, бе. Всичко, което е хип-хоп в България, е... Браво, бе! Смисъл... Ма той е, ма, той е... Васко винаги е бил позитивен и обективен. Как? Факт. Ема и не забравяй, че той е... Но наистина нещата, които се правят, са ниво. Ниво, защото хората... не знам... Ти се раждаш, ако си, нали, по-млад, се раждаш и то хип-хоп вече съществува, нали, преди теб имало някакви неща. И ти казваш, абе, мамка, аз мога да направя по-добре. И, да. И скачаш, да, и го правиш по-добре. И следващия след тебе казва, а ти отиси, аз ще го направя по-добре. Бе. Да. И наистина го прави по-добре. И това се става процес, който не спира да се случва, да се върти. И ще е до безкрай така. Да, и това за колаборацията, където всъщност беше основния въпрос, аз скоро сетих, даже писах на Лицето. Да. Лицето беше направо песен с Вирго, което беше, да, много яко, да, нали, някой от по-старата генерация съчетая с някой пък, който в момента, нали, е от, възможно, най-малките в, като възраст говориме, да, в този бранш. Което е такива неща, също много малко се правят в България и може би трябва да се подходи там малко по-позитивно, защото дори тето и стартера го очакваме скоро да гостува, нали, Хикстин бяха супер група. Има си хора, които са от старите, които могат да влезат много адекватно на нови битове, защото са добри MC-та, но може би защото няма продуценти, които да ги събират, не, бе, както е в... Няма бизнес, въпреки че има клубове и така нататък. Това е много малка част от това, което може и трябва да бъде, разбираш. Но пък от друга страна е хубаво, че не се губи инерцията, въпреки че няма бизнес. Случат се нещата, къде е малко хаотично, къде е малко организирано, но въпросът е, че не се губи тая инерция, и тя ще се запази до момента, до който
хип-хопа най-накрая тръгне по радиото, най-накрая тръгне по телевизията български хип-хоп. И тогава ще видиш как всичко се намести, ама за месеци. За месеци се намести, няма ти се повяра. Добре, продължаваме с следващ въпрос. Продължаваме с въпрос към Митака първо. Имал ли си личности от хип-хопа през годините, които са ти били за пример, които са ти били ментори? Били със сигурност, брат. Аз затова се забъркахме с него. Какво ти като, даже тут, много особено стана там. И аз как задава въпроса? Да. Били ментори? А-а-а. И той били. Опа, дроп да майка. Тук има конспирация. Брат, не знам, аз реално и честно си го казвам, аз идвам от ниш, където слушах много рок, много абе всеква музика. Някога се лъжа ме и чалга си слушам тук там. Какво ти кажа? Преди 7-8 години бях драснал на Били, тък му бях почвал да правя битове и ги продах там на едни мои хора африканци. Даже оттам още си имам микрофона, едно момче не ми плати, подари ми микрофон, с него съм записал и Бели нощи и наливай ми. И давата в нас. Да, и като се прибрах... Сейнт Луис, където си живял? Сейнт Луис, брат, да. А ти си оттам ли? Там ли си бил? Ми да, от 11 годишен. На Нели е бил... Това ще я кажа, Нели, леко, Нели. Бате, аз като цяло... Между другото, с Нели, живот и здраве покрай те списания нещо се е завързал за нататък, още няма кам твърда дума. Да, ама, списанието, да, което донесе, да кажем само, да. Пентагон журнал. Може да ми зарекламираме, ще направим. Няма ядове, аз... Бате, директно, значи, като се прибрах, познах само баба ми, дядо ми, чичо ми, леля ми. Тук това беше. Братовчет ми, в смисъл семейство, бях във Вършец 4 месеца, във Враца, после живях още 5 как месеца. Как си имамите? Да, бате. Е, баба ми дял му, Горно Озирово, баба ми дял ми. Горно Озирово, да. Да, това ще говорим после. Добре. За тракийска принцеса живях там. Баща ми е готвач в тракийската. Верно, брат. Да. Добре. Кино Коларов после действахме. Да, там при Теки за сет. Баде, там бе на... Брат, Теки за сет. Но се плеснахме, дайте за хипко да си го. Да, между другото, само знаеш, че от Враца има доста рападжи. На Вирго, баща му е от Враца. Да, знам. Да. Павел, Павел, Павел и Венци. МД Беда имаше едно момче, където много слушах на времето. МД Беда, и той Враца. Фол от Враца и той. Нищо, че ходи дрънка, че е от Бургас. Верно ли е? Фол от Враца? Не от Враца, мисля, че майка му от Враца, нещо такова. Това си ми е любимия град, брат. Аз в началото, като се прибрах с една дълга коса до тук, половината искаха ме бият, ама там изтравяме. Дават. Във Враца с дълга коса би оцелял само Васко на концерта. Съгласен съм. Помниш ли с големите обувки? Да. В младежкия велики концерти, брат. Да. Тогава беше друг хип-хоп. Да, за... понеже ти ментори. Каза, за ментори. Били си ми е ментор, брат, казвам ти, с някакви неща вкарваме, примерно в такова... Примерно, аз в началото беше ме фанал и нали, врачанския диалект, малко си цепех баш как си трябва. Тук, примерно, радията, гледай по-така. То дойде един момент, дето наистина такова направо дигнах ръце и си казах, казвам си аз, действам си, какво ми дойде вътре. Това е модерно на диалект да... Не знам, брат. Реално аз съм от Свищов, те, че откъде ме прихване, прихване. И да, но да, това съм много благодарен човек и за Васко, и за Тото като цяло. Извинявай, брат, обаче скандал са от първите хора, дето направиха примерно и това, и влоговете паралелно с музиката. В момента 90% от влогърчетата, извинявай, че те го казвам в кавички, обаче всеки прави музика, всеки втори. Което, ну, пак и темата там с Алисия, къде спомена. За мен това е най-читавата колаборация между Чалга, нали, певица и, нали, Urban Style, където как си, е, как си трябва да е. И за мен за напред е моя още такива тип парчета се направят. Скандал сте пионери в инфлуенсърството. Аз това не го приемам, брат. Това не го приемам, но съм много впечатлен, че Митко е от Враца. Значи, да. Е, брат, за мен той, той за какво си мислите? Аз си ти говори момчето, брат, аз тук влоговете ви, музиката ви. Да, аз така викам, ние сме от Враца и тя, той нали там, аз не знам, гледай какво нещо. Добре, а Васко ще остава за десерт за примерите и менторите. Първо ти. Не, няма го оставяме за десерт, защото аз ще го кажа така. Ние започнахме с Лъчи двамата и първият човек, който ни подаде ръка, беше Петър Гетомен, помниш? Да, да. А тогава запознахме с Васко, това е точно при 10 години човек, при 10 години. Така че първите двама, които съм се запознал в хип-хопа, са били Гетомен и Васко Теслат. И тогава Васко ни чул наше парчено Хляб и сол, се обърна към нас и каза, вие сте идиоти. И ние такива не знаеш какво да кажем, Васко, вие сте кръгли идиоти, ма викам, много яко.
много яко. То като комплимент било, вие се... Да, ама не, един от, един от първите хора... Да, впечатление направиха тогава, то не е случайно. Гето Мен никога не е продуцирал случайни хора и, и не е работил случайни хора. И както знаем от Ghetto Productions, излезнали много имена и включително и Били Хлапето, да, знаем и Алекс Пи, и G-Doc, нали, легендарни AMP, въобще всички. Мечок, разбира се, да. И въобще всичко, когато има нещо общо с Ghetto Men и с този лейбъл, след това във времето се показвало, че нали, не е случайно това, което се е случило. Петър наистина има нюх за тези неща и когато за първ път, аз мисля, че за първи път на снимките на ваш клип дойдох нещо да му помогна там с камерите и бях изненадан от това, първо колко са нахъсани, бяха много нахъсани, бях изненадан от това как... знаят какво искат да правят. В смисъл, имаха визия за това, което за това, което искат да се получи. Това е много... Работил съм с много артисти. Правил съм дебютните албуми на много артисти, нали, като почваш от Абсурд, минеш през дори Лора Караджова и така нататък. И е рядко е се случва, когато човек още в самото начало на първите си песни, първите си записи, първите клипове има визия за това, което иска да се случва. Така че ти го отговора с менторите. Да, но това е хубавото на българския хип-хоп като цяло, че той даже с едно приятел, че наскоро си говорихме и аз му казах, викам, знаеш кое е хубавото на лошия хип-хоп? И той вика, кое? Еми, като излезе при някаква тъпа песен, някой ще каже, тази песен е много тъпа, аз мога по-добре. И ще отиде наистина, ще направи по-хубава песен и така ще се появи хубавия хип-хоп. Така че да. Аз няма го забравя това. Като започнахме случай да правим хип-хоп, бяхме такива, ама ние, защото никога не сме искали да бъдем хип-хоп изпълнители, сме искали да бъдем футболисти, брат. Нали? И, обаче бяхме такива, слушахме много Нели. Понеже затова се впечатлих за Saint Louis и Lunatics. И бях такъв, защо в България никой не прави такъв хип-хоп? И ние започнахме да си го правим вкъщи, за да си го слушаме ние, да викаме, ето има такъв български рап, нали такова. И цялата основната ни идея винаги е била да направим нещо, което те просто не ни го правят. Нали? Ако просто некой ни го правеше, най-вероятно аз сила, че нямаше да правим хип-хоп. Щяхме да си слушаме, нали? Типичните фенчета. Но никой не ни го правеше, брат. А ние знахме какво иска някой да ни каже. Искаме да ни каже това тоя рапър. Ма той не ни го каза. И ние решихме си го направим ние това нещо. И си го наистина си го слушахме само ние. И случайно го пуснахме на Ghetto Men. Един ден му дадох диск. Дали такъв и 8 песни. Такива. Никога не сме издавали песни. Знаеш, ми звъни вечерта гетото и такъв, бате, какви са тия неща, бе? Това такова нещо няма, разбираш? И това беше само, защото никой не ни го предлагаше този хип-хоп. Ако ни го беха предложили, ти казвам, че нямаше да има скандал днешно време. Това щеше да е. Да. Така че може би това е тайната на българския рап, че той непрекъснато все едно се конкурира сам себе си, понеже реално на рапа няма конкуренция. Да. Нали? И всъщност той сам себе си се конкурира вътрешно и това го кара да расте вътрешно. Добре, интересно ми е на тебе, кои сте били личностите от хип-хопа, които сте били за пример. Нямах търпение да го задам на вас. Чакай, на мен ми стана интересно. Той е брат, той е първия. Кой по ягодите? В световен мащаб нали, също се отнася. Да. Аз може би не поясних и въпроса, нали, вие опреките повече за... Искате ли моят телефон да звънне? Чакай, ще го пусна да звъни и това. Не, това... Пак ли е фон декова? Кажете и че след малко ще... Нищо, трябва да има фон. Да. Рапа в България, той всъщност първите записи с още по времето на комунизма, 87-88 година, в началото дълги години даже се твърдеше, че в България, че не може да има такова нещо рап на български, че е смешно и че нали, налепо въобще да съществува така работа. Хубавото на рапа е, може би тук е времето да кажа, ние от 3 години снимаме един филм, който се казва Музика от крайните квартали, който разказва точно тази история. Историята как се създава тази култура, как се е появила. Начинът по който се е появил рап в България е уникален. В смисъл няма нищо общо нито с американския хип-хоп, нито с европейския. Тук нещата, браво, ние винаги сме си различни. Тук нещата винаги се получавали по различен начин. Българският рап едва ли не се разви като отделен стил в музиката. Има вече доста примери с български групи, да не ги изборявам, да не се обиди някой, че не съм го казал, но има доста български групи, които правят хип-хоп, който не прилича на никакъв американски хип-хоп. И в същото време милиони хора тук го харесват и той има милиони гледания в YouTube. И
винаги част от ДНК-то на българския хип-хоп е бил той да експериментира с нещо ново. Винаги в българския хип-хоп се е появявало, нали, няма, изведнъж се появи нещо, което е много ново, много различно, много голям експеримент с това докъде може да стигне хип-хопа и докъде може да направим нещо, което да му викаме хип-хоп. И голяма част от тия експерименти всъщност се оказаха супер успешни. Наистина Скандал също в началото бяха голям експеримент. Това беше, да. Те също, въпреки че, нали, имаше така някаква ретроспекция с Абсурд и така нататък, но те си намериха много бързо тяхното ново нещо, което е различно от всичко останало, което при това е съществувало. Така че може би това е една от тайните на българския хип-хоп, неговото непрекъснато търсене в нещо ново, което е супер различно, което в Америка го няма това нещо, между другото. Там, нали, като си харесат един поток, да го кажем, и се появяват много групи, наистина много групи, много качествени, с много добре направени клипове, много добре направени песни, но те всичките са, нали, в този поток, докато тук няма и изкачат наистина големи изненади, ще го нарека. Не може всички да са хубави, но както казахме, че дори да. Лошия хип-хоп стимулира появата на... Какво да не бъде. Да. Добре, и само да завърша за филма, съвсем скоро ще ни тръгне пиар кампанията, защото, за съжаление, заради тези коронавируси и така нататък, ние тъкмо бяхме почнали пиар кампанията буквално една или две седмици от началото на кампанията и случиха тия пандемии, така че много скоро ще рестартираме... А кога да очакваме филма? Филма ще бъде, трябва да се очаква до края на годината, разбира се, още не казваме дата, защото само ще кажа, че това е много голяма продукция, която такива филми, знаеш, те се снимат обикновено с 8, 10, 12 интервюта. Филма, който правим, е с 54 интервюта, което е една съвсем друга цифра. И всъщност част от PR кампанията, която... Здрасти! Как се казва? Пако. Пако е павник. Иска той да участва. Част от пиар кампанията, която ще направим за филма, е хората да разберат въобще кои са тия 54 човека, защо изобщо участват във филма. Примерно голяма изненада за всички ще бъде един Ники Кънчев и всеки ще си каже какво прави... Видях аз, че той Ники Кънчев си е... Всеки ще си каже какво прави мистър Стани Богат във филм за хип-хопа, но по време на първата хип-хоп вълна Ники Кънчев е издател и продуцент на българска рап музика и той е издател на легендарната група Нищо и на техния дебютен албум, така че нали, българската история е много странна и много интересна, нещата се случили по интересен начин. И това ще бъде видно в филма Музика от крайните квартали. Добре, очаквам Музика от крайните квартали. Човек, това е много яко. Все пак не ми стана ясно имена. Можеш ли да споменеш от хип-хопа извън България, които са те вдъхновили в началото, за да правите това нещо 87-а и 8-а година? Кои са били имената тогава, които най-много кое е стигало до тук изобщо? Нали, това в уния времена знаем, че... В началото нямаше много, в световен мащаб нямаше много рап групи, които правят музика. И всъщност голямото влияние тогава идваше от Нью-Йорк. Много по-късно в България дойде вече влиянието и от другите костове на хип-хопа. Но в началото наистина влиянието основно в България беше от Нью-Йорк. И всички тогава се учихме от буквално от няколко такива... класици, естествено Public Enemy, NWA, Beastie Boys оказаха много голямо влияние. На Абсурд. Да! Също вътрешно ще га. Ние също много се влияхме. Така че тогава класическия хип-хоп ни повлия, но той, както беше класически, така, нали, това беше хубавото тогава на хип-хопа, че всяка група нямаше нищо общо с стила на другата група. Нали? По никакъв начин не можеш NWA да ги сравни с Public Enemy, както и ги сравни с Beastie Boys и така нататък. И всъщност това ни даваше една увереност, че ние пък може да си измислиме па нашия хип-хоп, който пък няма нищо общо нито с Beastie, нито с Public, нали, нито с Run DMC или с това. И така хип-хопа ни показа, че всъщност ние можем да бъдем абсолютно каквито искаме да бъдем. Даже може би типичен пример с историята на Бирия от Cypress Hill. Нали,
Да. Всеки, който е виждал Бирил на живо, знае, че той е един огромен човек, 2 метра, с супер дебел глас и всички знаем как рапира в парчетата. Да. Нали, в началото всички са му казали, чакай малко, бе, не се рапира така на фоце, ти си голям човек с дебел глас, той ще казва, ти па ще ми кажеш как ще рапирам. И ето, принос. Той е един от първите, нали, да не кажа, че може би първият, който вкарва рапирането на фалцет и така нататък. Така че тези неща тогава ни показваха, че хип-хопа наистина нещо, което... Ти определяш какво е хип-хопа. Не може никой ти каже всъщност какво е хип-хоп. Ти кажеш, Това е хубаво да го запомнят всички слушатели на хип-хопа. 100% съгласен. Хубаво да го запомнят всичките слушатели това. Че всъщност... Хип-хопа е основан на тази експериментаторска музика. И всеки опит за слагане в граници е нелеп да го направиш за това нещо. Все едно застанеш на морето и да му кажеш на къде се вълнува. Не бе, пич. В смисъл, не. Да, например, Two Live Crew на времето бяха една от първите групи, които почнаха да правят музика, без в нея да има музика. На Two Live Crew половината им парчета само на барабани. Да. И те казаха, ние ще направим музика, в която няма да има музика. А па да видим какво ще ни кажете. Нали? И ето те, вкараха това тяхното нещо в хип-хопа. Така е, оттам тръгват 808, където сега ги ползват всичките тия неща. Обаче кой е Шот Левко? Никой от тях. Нали? Както и да е, въпрос че експериментаторство. Правят ремейки. Ема нека да правят. Това също е една от основите на хип-хопа. Да вземеш семпъл, да вземеш да направиш ремейк на нещо. Нали? То първоначално е било кавърст, цялата тая работа. То на това се крепи, да. Да. И днешно време не се крепи на това. Но не е лошо да се взима, да се семплираме. Много ми харесват явката дългия и Madmatic, че взимат, че семплират, че правят ония хип-хоп, дед се прави с една плоча. Разбираш? Но това е тяхното. Всъщност в началото, преди да се измисли думата хип-хоп, на тази музика се казвали диско-рап. Защо диско-рап? Защото това е било диско, т.е. музиката, която в момента е модерна и върху нея човек рапира. Да. Може да кажем, че това е основата на тази музика. Тоест, ти взимаш нещо, което е съвременно като звучение, като музика и отгоре просто слагаш твоя рап и това става... Да, то там сигурно идва, аз приемам някакви много възрастни хора, сме казали, пусни някакво диско. Такова. Ами да, то също има там един диджей преди години, Африка Бамбада, той го започва това нещо. Бамбада. Той започва на такива партита и идват MC-та, хайп, те са били танцори. И от танцора излиза и нещо крещи отгоре, разбираш, и това започна да се вика хип-хоп. Също, ако трябва да си говорим за историята на хип-хопа, първите 7-8 години това се е смятало като изкуство, което се случва единствено и само на живо. Само и, парти, тогава, да. И тогава даже е било забранено да се, те не са давали да ги снимат и да ги записват. Това е само и сега да влежа в театъра и да пусеш камера. Тогава така се е смятало. И това са такива dark ages на хип-хопа, където не е останало снимки, такова, защото то просто е било забранено. И след това вече Sugar Hill Gang, нали, са първите, които нали, все едно се навили да ги снимат и да ги... Виж какво чародно нещо е хип-хопа? Ма много. Е чаровен е. Има чар в него. Този епизод може да го пуснем по Discovery, между другото. Да, верно. Ние сме като в National, да. Ами не, това е хубаво, че обогатяваме хората, които не са запознати с историята. Добре, сега обаче... Да, хип-хопа е странно нещо. Даже мога да ти разкажа една много бърза история за... като говорихме за Sugar Hill Gang, всъщност един от тримата, забравих му името, той не е бил много добър в писането на текстове и текстовете са му били крадени. Всъщност крадената рима, която той рапира в парчето Rapper's Delight е крадената рима е не позволява на друга MC да ти открадна римата. Не ма ти героинята. Не бе. Ега ти това днешно време би се считало за дис. Да. Но така да хип-хоп е това, което ти кажеш, че. Добре, сега ще минаме на малко по-различна тема. Първо към Тото. До каква степен мърча има значение в хип-хоп културата? Ами, особено в времето на коронавирус има огромно. Защото това може да си изкараш добър приход, когато няма лайфове, няма... То много зависи. Как да ти кажа? Според мен мърча е естествено продължение на толкото пот на хип-хопа, нали? И естествено продължение, защото той... хип-хопа, основното му е, че носи някаква принадлежност на някакъв брой хора. Чувстват се нали, от един отбор, все едно. И когато този отбор си има и някакъв мърч, си е естествено продължение. И днешно време мърч може да бъде всичко. От тениска, чорап, гащи до плеер. Плеер на твое име и си е мърч, брат. Те си го купуват да си работи. Обаче си е мърч и
е нормално и е правилно. Според мен е правилно изпълнителите да имат мърч хубаво поднесен. Всъщност основното нещо, наистина ние в момента да седим, даже и при тебе си говорим за хип-хоп и да има тази сцена, това е била публиката, която е подкрепила този хип-хоп. И особено в момент, в който, нали, преди малко, както си говорихме, че хип-хопа реално го няма по радио, по телевизия, и не е бизнес, това е начин на публиката да го подкрепи допълнително. Защото тя иска да го направи, както до сега го е правила. И то е симбиоза. То е симбиоза. Искаме да има повече хип-хоп, затова има повече хип-хоп и затова ние искаме да има още повече хип-хоп. Да, и общо взето с мърч, аз то въпрос реших днеска да го включим изобщо към сценария, защото се сещам в началото, примерно Wu-Tang само имаха мърч. Е, Wu-Tang, Фубу, те после G-Wear-а. В един момент сега, ако си популярен, вече е някакво като почти задължително да вкараш някакъв. И то сигурно като Инстаграма станал за рапарите. В смисъл, някакъв мърч трябва да има. А защо да няма? А пък е хубаво да има. Добре, ми так. Аз нямам мърч, само мога да допълня. В смисъл, това е средство, по което... Ще направиш и ти. Живот и здраве, да. Но все пак хората чрез музиката изразяват себе си. Като я слушат, изразяват себе си, деца вика, ако си я пуснеш в колата. И за мен и мърч е част от цялото това нещо. В смисъл, сигурен съм и прямо буски на скандал, ето колко се носи. Това е част от нещо по-голямо. Отколкото, да кажем, само прямо това е една буска с готино лого на нея. Въпросът така е, ги виждам нещата. Принадлежност, нещо да ти дава сила, разбираш. Това е мърча, ако мога, то изпълнител ти харесва неговото мислене, неговия подход. Той си твой представител и ти си ставаш негов. Аз няма забра, като свърши нашия концерт в Арена Армеец, понеже аз не можах да ги гледам да влизат и не можах да ги видя и да излизат. И после ме бяха отбелязали на сторите, ги гледах. И те са градския транспорт, те са рейсове пълни с наши тениски. Имах чувството, че все едно, че е имало матч. Нали? И ние сме били един отбор и те са и крещат в рейсовете и викам си, боже милите, ние сме си футболен отбор. Да. Нали? И тази тениска нищо не струва. Обаче тия хора тогава така се обединяха и ходяха на групи, само защото пише това име. Не се познаваха, брат. А се срещат от по-далече, дигат си клика на нашия знак и другия оттам дига клик и вече имат какво си говорят. Ставаха авери. И в един момент влизат 16, там 14 хиляди фена. Искам да знаеш, че изгледаха 14 хиляди приятели и всичките бяха едно, като един диш организъм. И това мърча го даде го на хората. Да, защото виждаш го отдалече. Но... Да. Ами вече... не, ти го виждаш отдалече и знаеш кой е. Нали, като, примерно, аз съм фен на Левски, като се видим двама стенски на Левски, ще си каеме една дума. Нали, и това е... Ай, то има и другия момент сега, това като сещам, както и в... Нали, в колежите в частните училища, всички са облечени еднакво, за да се чувстват равни по някакъв начин. Е, али, сигурно, а не, да, е колеж по хип-хоп. Да, това е колеж по хип-хоп, да. Така, оттам направих връзката, това, което ми кажеш, не 14 000 човека, нали? Не, ти не си представя всички стенски. Някаква секта. Примерно 11 000 от тях. Стига, бе. Скандал. Говорим там за някаква бройка, нали, но е хубаво и дори ти да не си с наша тенска, но виж, не бе, 3000 човека да са, нали, пак това по някакъв начин. Една компания, примерно тя, ако е решила 10 човека да се облекат по един начин, по този начин стават равни, а не... Някога се знаеше, примерно като го видя с лечените гащи, знаех, че мога да ида при него и да го питам нещо, разбираш, и знам, че имам тема да говоря с този човек. Някога, преди години. Да, когато... и е добър повод да дай на цигарка в рулет. Ама да, поне го знам кафе. Албум на... Да, мога да говорим за музика, мога да... нали, нещо случва се. Смъкнатите тега ще бяха това, брат. Ние се знаехме. И сега в един момент мърча, примерно малко по-частен, но все пак, като го видиш, мога си думите една приказка, мога да викаш, ти мога му искаш цигара, бе. Нали? Да. Без да е срам, да. Без да е срам. Хубаво си е, мърча си е, готин и си. И си помага и на изпълнителите. Ние справяме доста добре с него и сме много щастливи за това. Да, бе, да, вие направо трепете там, няма спор. Добре, към демо, първо, какво ти е дал хип-хопа през времето, през което е бил част от живота ти? Колко години каза, че правиш? 8? Ми... 8 твърдо казвам. Не знам, човек, аз... Но основното, където ми даде, понеже заминахме за щатите малко е така изведнъж, нито сме учили английски, нито нищо, без бъкел английски отивахме там. И да, в началото там майка ми, баща ми... бачкаха някакви Макдоналдси, пици, разкарвания, както много хора, които отидат натам. И не знам защо, но на първо време бях голям фен на... Примерно имаше един филм с White Chick, се казва там, с Wayans Brothers. Да, How High на Mad Men. Тук му викат Бели Мацки. Да, Бели Мацки и също How High. Беше на това и
Бех си запомнил една много яка фраза от филма. Имаше един азиатец от филма, където такова носи буска буфу, а то нали имаше фубо. Фубо, да. Той вика buy us fuck you, нали? Yeah. И това си го бях запомнил в репертуара, братле. Примерно се запознавам с някакви нови хора и просто затъшах, защото точно знаех как да казвам hi shit и примерно буфу, buy us fuck you, това ми беше. И на една маса нямаше къде да седна по време на обяд. И виждам една гитка чернокожи, примерно 3-4 момчета, още си държа връзка с някой от тях. И такова седнах там, те си говорят изцяло, нали, да завържа някаква приказка, някакво приятелство. Такова и правилно шуги, че говорят нещо хао-хай, каза. Буфу! Буфу, байас, fuck you, тогава им станах любимец, брат. Сядам си и имам си вече приятелчета там. И бих казал, че това си е хип-хоп по само себе си, защото някакво, примерно това е Redman и Method Man, говорим е филм, който примерно... Това е част от тази култура и аз от никъде си съм дошъл прямо от Свищов, бате, в Сент Луис и... Буфу. Е, това е. Това е много яко. Жълто, като бяхме и в Чикаго и в Нью-Йорк да снимаме филма, там наистина бяха... Защото бяхме по много звукозаписни студия, запознахме се с много там звезди и всички бяха изключително така впечатлени от това, че ние сме успяли да направим култура, хип-хоп култура в тази държава и, да. И за тях това беше нещо голямо и така изпитваха голямо уважение към това нещо, което сме направили. В смисъл, оценяха го като някакъв много голям успех и нещо, което е вау. Има го това, да. Той и тук оценяват хората, въпреки че повечето са на мнение, че само хейтери и такова. Аз мятам, че едно такова съгласен. Нещо ще се оцени от много хора и хейтерите ще го... просто са по... Да, съгласно. Те просто повече се кефят. Да не забравяй, че така е така устроен и живота. Като ти хареса нещо, пляскаш. Не крещиш. Обаче като не ти хареса, крещиш. Издаваш маймунски звуци, защото да. Избива в тебе дивото, разбираш. И така, че на хейтерите не можем да се връзваш, защото има го приемал хейтерски коментари. Ми да, те избиват дивото в тях, те искат просто да крещат, но повечето хора си пляскат. Така че, ето, те са златото, брат. И според мен е така. А хип-хопа е направен да предизвиква в тебе позитивна емоция, имайки предвид в какви гета са живяли. Направено е така, че поне малко да им улекне. Mm-hmm. Така че ние всичките го правим това нещо за тия, дето пляскат. А на теб какво ти е дал хип-хопа на мене? През годините? Аз сигурно щяга съм или наркоман, брат, или съм някакъв дилър на сраняк. Да, сериозно, такъв квартал бях, брат. Ти така ли се видиш, ако не правиш араб? Аз мисля, че ще кажеш футболист. Не, аз бях приключил с футбола, като започнах с хип-хопа. Аз имах тежка контузия и бях спрял. И започнахме да пишеме текстове, защото просто исках да се изразявам. Бях открил тогава бате Сашо, бате Пешо, които не правяха хип-хопа за колите, ами как поеми. И аз бях такъв, я гледай, викам, това е хем поезия, хем рап. Нали? И как, значи има друг вариант. Не е само да слушам фенки-фенки, един дол дренки и там какви бяха. И викам, ето това искам. И започнах да пиша, нали, мен лично това ме спаси тогава. Но аз съм все пак суха река. И си бяха такива години на скинхедове. Ходехме, биехме се. Аз бях... Скинар ли си бил? Не съм бил скинар, ама... бяха тъпи години, знаеш. Аз бях във Враца в районното, примерно, през седмица. За нещо. Дори не живеех там. Не забравяй. Аз ходех да видя приятели. И бях през седмица в районното за някакви. В районното тъпи... ли да ги видиш си ходи? Имало ли такива случаи? Много. И в моя квартал сигурно над 90% от приятелите ми станаха дилъри. Те дойдеха едни там, зарибиха ги, че ще изкарат някакви парички. И аз бех на ръба. Аз бях такъв, аз що да нямам пари, бе? В един момент ги гледам, той завърши училище, вече влачеше там една S-класа, един Авер. И съм такъв, аре бе, братле, аз съм с 22, нали? А ти тук? Влачи 6 класа, как стана това, бе? Боби, примерно, няма да му кажа името. И такъв, как стана това? Ви, нали, знаеш еди кой си, аз от него, викам, вие сте 200 човека там работите. Той целият квартал беше дилър, брат, аз не знам на кой продаваха. Нали? И в един момент дойдеха и други такива от други квартали, взеха да ни предлагат, аз... Това беше изхода, брат. Щях сигурно това да правя. Някои от тях вече не са сред нас. Нали? Значи бая ти е дал хип-хоп. Но мене си ме измъкна, преди години си ме измъкна. От това нещо си ме измъкна футбола, защото ходих на тренировки и не можах да се фана с тия наркотици. После вече нямаше какво да ме измъква.
Аз съм израснал само с майка ми. Нали, се вика, у баща ти плесне пет шамара. И такъв тя работеща жена, грижи се, говори, ама аз гледам, моня кара S-класа, бе, врата. Аз защо кара, аз? Да. Да, защо аз не? И в един момент не само той. И вече там като нещата с хип-хопа, може да не се получаваха, но ми правеше кеф, че си казвам каквото имам да кажа и повече не го мисля. И съм забрал, че оня кара S-клас, защото съм го казал в песента и вече ми е олекнало. Някакси спрях да изпитвам гняв към това нещо и да търся опит и аз да си купа такава кола по този незаконен начин. И може би в себе изразяването в хип-хопа, свободата да експериментирам, както каза той, а не да правя стандартния хип-хоп, ги изкара от мислите ми тия неща и това ме спаси, защото се успокоих си душата, брат. Казвайки си сам на себе си на компютъра нещата. Добър отдушник. Да, и някак си... Терапия, брат. Да. И с годините вече той започна ли да ми се отплаща, но то няма как. Всяко нещо ще ти се отплати, ако... Също, то е... Много странно е, брат. То ми се отплати с това, че не можах да се фана с наркотици и тъпоти. Аз му се отплатих с това, че му се отдадох, нали, на хип-хопа и спрях да мисля всички други неща и да гледам. После той ми се отплати пак за това, нали, давайки ми финансите да продължа да го правя. Някак си то си е процес. Mm-hmm. Между теб и хип-хопа, но той те спасява, ти го спасяваш. Може би са имали години, в които хип-хопа е бил почти изчезнал, пък, както каза той, ние новото поколение сме го спасили. Нали, но той ни е помогнал преди това. Абе, е много странно. Продължаваме с въпрос към Тото от Скандал. Аре, много, давай, между другото, обичам към Скандал, защото имам проблеми с Л. И ми е много лесно. Скандал. Не се мъча изобщо. Няма изобщо, няма напълна. Какво според тебе, брат, е бъдещето на хип-хоп културата? Как го виждаш ти? В световен мащаб. Да се... А в световен мащаб? Ти какво ме направи? Мани го световен, дай за българския си говоря. Да, бе, и аз това викам, мани се този световен мащаб. Моли да... Дрейк. Дай да знам на къде ще фане Дрейк. Разбираш? Към Канада? Еми да, ще се прибирам. Добре, за България. Как го виждаш бъдещето? Аз го виждам по същия начин. Както си е, нали, не да изглежда по същия начин, да се развива по същия начин. В смисъл да се променят стилове, хората да се сърдат, въпреки това те да си продължават да се променят, старите да остаряват. Нали, аз това исках да го кажа, че винаги ще има стари, но новите ще са повече. Така че и аз вече скоро ще се причислявам към старите, по-добре ние да свикваме, че винаги ще има повече нови, отколкото стари. Мисълта ми е, надявам се да се открият нови стилове. Мен просто много ми харесва. Мен много ми харесва хип-хопа, като се появява трапа в него, като се появява латиното в него, като се появява, помниш ли дъпстепа прямо преди време, както ти се появи в хип-хопа, като се появи регетона, рока да се появи още по-силно, защото той преди го имаше рок и хип-хоп, сега се появи под някаква алтернатива форма. В момента се появява някакъв нов стил, емо трап хип-хоп, нали, което пак е чаровно под някаква, по някакъв начин. Но ето това очаквам, да се появяват нови стилове и нямам търпение. Въобще не искам да ми се задържат на един и същи стил. Искам да ми направят хип-хопа, така че да ми е интересен, защото аз ще го правя до едно време. И пак ще бъда слушател. И пак в живота ми сумарно ще бъда повече време слушател. Бил съм преди професионален си живот. Съм бил слушател, малко професионален живот. Пак останала част от живота ми ще бъда повече слушател. Така че помоля всички нови да правят това, да ми правят нови стилове, да ме дразнат, да не ме дразнат, да ми харесват, да ме изненадват просто. Няма смисъл да слушам само старите неща. Аз не съм от тия кучета, дето ще седят да слушат само едно и също. Така че това очаквам. Нови неща. Добре. Ми так, как го виждаш ти бъдещето на хип-хоп културата? Напълно съм съгласен с тото, че трябва... Аз съм за експериментите. Даже имаше едно момче тук, наскоро бях попаднал на него, Строгаре. Смисъл е такива тип... Няма да си го пусна кой знае колко пъти, но много се кефа човек на такива неща. Смисъл и аз гледам, в момента даже бачкам по един албум, където по-голямата част от инструментали, всичко аз ще си продуцирам, искам да пробвам всеки неща. Набарал съм едни африканци, смисъл за пеене. Искам много... За мен е това, е просто трябва да излизаме извън комфортната си зона. Да не е просто да кажем, е такъв, той е направил еди къв си хит, трябва и аз кът него. Просто намери си твоя ниша и действай, работи по нея. И всеки нов изпълнител към това според мен трябва да се стреми.
Добре, да. Васко. Хип-хопа в България е най-голямата музикална революция, която се е случила в историята на тази държава. Никога за толкова кратък период от време не са се появявали, не се е появявал такъв нов стил музика, който изцяло, нали, да обхване мечтите на хората, харесванията на хората, това, което те искат да чуят, това, за което ще дори си дадат парите, като отидат на концерт. Най-важното бъдеще на хип-хоп е, че той ще съществува, че той ще става все по-голям. Той ще става като нещо, което все едно винаги си го е било. Все едно винаги го е имало. Когато се появи бизнес един ден, когато поради една или друга причина спрат да го спират. Да, да. И да му търсят косури постоянно. Да, бизнесът ще го регулира така, че ще се появи тоя хип-хоп, който някой казва, бе, що няма такова или що няма такова, защото още е рано. Според мен в България винаги ще се експериментира, защото това е част от ДНК-то на български хип-хоп, че винаги някой казва, аз ще направя нещо съвсем различно, бе. Аз ще направя нещо, дето няма нищо общо с нищо. И всъщност той непрекъснато, като една птица Феникс, ще се преражда и ще се появява новия Феникс. И това ще е наследството на всички, които са го правили преди това. Това ще е наследството, което ще продължи да го има. И много искам да имаме световен. Какво ще е да прави? Просто да е от тук, брат. Да. Да си от България. Не да... Нека пием като демо, да иде в Штатите и там да фане Лил Ша, примерно, и да гоним това. Искам от България да бъде световен. Това не е нужно да е Дрейк, но да бъде отчетен, истински. И друго, което също бях ти гледал твое интервю за концертите, е много важно това. Да се правят концерти, а не клубни участия. Колкото може повече концерти. Много липсват напоследък. По едно време имаше една такава вълна, където обединяваха различни артисти на сцена. Да, бе, маш чека платени концерти. Платени, не говориме. Не говориме, в момента съществуват много концерти, но не платени. Всичките са... Излизаме на площада и пеем. Разбираш? Не, говориме като този вашия, който беше в Арена Армейска, ето после и турне, али направихте. Браха и верата, да. Това е много важно и това много развива хип-хоп сцената, защото вече се показва под съвсем друга форма. Това не е като в клуба да излезе един изпълнител само с микрофон. Еми не, защото там си с банда и с сцена и с светлини и пироефекти, всичко е подредено за тебе и може би и това е бъдещето, не знам. Не мога да го генерализирам, защото знам, че ние ще го направим. Ние ще продължим. До година ще направим пак голям концерт, пак голямо турне с жива музика. Въпросът е, че за да стане, както казва той, както казва Васко, да стане индустриално това нещо, да се превърне в бизнес, една птичка пролет не прави. Ето, направихме го миналата година, сега да се съберат други колеги да го направят и те да тръгнат просто. Това да стане новата лента за състезания. Новите клубни участия сега. Да се превърнат в това. Mm-hmm. Смисъл, ние в какво ще състезаваме повече? Кой ще направи нов хит? Мито това състезание винаги. Или кой ще има по-скъп клип? Мито това състезание пак е винаги. Ето, ние предлагаме, примерно, ново състезание. Кой ще направи по-хубав концерт? Не говорим за участие огърчин на празника на Трюфела. Става просто за концерт. Точно. Кой ще направи? И разбираш, и това, примерно, би издигнало нашия хип-хоп до такова ниво, че някой от чужбина да каже, моля, български рападжи правят турнета по арените, тия българите, значи те си имат хип-хоп. Дете се вика, ако трябваше ги заблудиме, че всъщност има такава култура, за да дойдат другите пазари. Ние всъщност сме добро място за партията. Виж, MTV идва тук да прави концерт. Те самите, те го знаят, че може да се превърне в едно такова и би за място. Въпросът е, че ние не подаваме. Мога да дойдат MTV да ми правят концерт само с чужденци. Па сложите 12 българина. Не, трима българи и то на Саня, че тя казала, тук нема плащате авторски права в профон, нали? И в Music Outro. Нали? Но това нещо, за да се случи, е сега като дойдат MTV другата година, примерно пак, ще кажа тя да видим кои български рап изпълнители правят концерти. Правят истински концерти, за да се заслужат да дойдат на MTV концерта. И то не само в подгряващите, просто да бъдат от мен изпълнителите. И те ще погледнат какво ще видят.
колко от тях има такива концерти. Реално никой, ще покажат само клубни участия. Те ще кажат, ние слагаме тук сцена 6 000 евро и ти ще ми дойдеш да ми блъскаш с флашката. Ами, точно, то е друг тип опит. Затова, друг да, тип опит. Затова аз съм много за нашите колеги да правят концерти. Бих им казал да се спрат да се притесняват. Не е толкова скъпо. Да, по-изнервящо е, но не е толкова скъпо. А и е време те да дават също от себе си. То не мога ние само да взимаме от тия хора. Колко години тоя хип-хоп само взимаме от тях. Па елате на участие, ние да им вземем парите. Па купете си това, ние да им вземем парите. Ма ще направя концерт, ще бъде назад. Споко, бе, а дай нещо, бе. Какво си го стиснал това? Тия хора толкова ти дадоха. Ето, ме спасиха, примерно, от наркотици и неща. Ми ще им върна 5 концерта. Па до година ще им върна пак. Нема страшно, ще бъдеме назад. И пуш, бале, ужас, понеже сега сме напред с милиарди, те ще ни ги вземат, нали? Да, да, стех, да. Бе, стех, бе, стех, след това. Мато в един момент малко трябва върнеш и на този човек, да го ограмотиш музикално. Той мога да не знае, че идва да го ограмотяваш музикално. Ма ще види истинска сцена, ще види истинска музика. Пи този човек не заслужава ли това нещо? Той ти е дал, некой в Габрово си е дал последните 20 лева там, 5 да влезне на твое участие, 5 да пие една бира, да види, примерно, и да се прибере с такси. Но те са му били последните тази седмица. Еми, последните ма ги е дал за тебе. Еми, ги върни, направи един концерт. Ама и той, ако един изпълнител е успешен, защо се притеснява, че ще е вътре? Що реално, ако вътре продадеш билетите? Ма няма такова нещо, бе, брат. Ако искаш да направиш хубав концерт, че си вътре. Точка. За концерти не се пести. Не става. Ама, примерно, ние правим концерт в Шумен, струва, еди колко си хиляди, няма да ги избием. Ми няма да ги избием. Ми никой сме искали, а ги избием да бекнат в дискотека. Значи това е концерт. Това са газари на дребно. Или трябва да сложи билета 80 лева, за да... Ми не може, брат. Аз ще кажа, и арената няма избиване, и другите зали нямат избиване. Ако ще ги правиш, както ще ги правиш. Не да вземеш една сценка от местния озвучител за 2000 лева и да сложиш там флашката и не става. Ако ще имаш видео стени, ще имаш бенд и ще имаш организация, то ти трябва 100 човека, нашия екип беше 150 човек. Еми, 7 тира сцена. Е, къде ще я избиеш? В кой град ще я избиеш? Не става, но това тук връщаш на хората. Те са ни изхранили, те ми помагат да си гледам детето сега. Те ми дават пари на мене, те купуват подаръци реално на майка ми, на баща ми за Коледа. Ще им назад от концерт ми, назад че съм, що да не съм назад. А па вие като не сте, па бъдете напред с клубни участи. Ама други ден, като дойде някой по-голем, ще чукне и ще кажа, я да видим кой, ето кой. Зато, взимане, даване, нали това си говорихме и в началото. Взимане, даване. Аз така го виждам, извинявам се, че се отплеснах. Така си е. Не, не, то, това е интересно. Това не е отплесване, това пак си е по темата, така че е за бъдещето. Добре, последен въпрос. Първо към Васко. С какво искаш да останеш в музикалната история на България? С какво стара, няма да го кажа. Аз, който си иска, да той е различен за всеки. Да. Ти как си го чувстваш за теб? Да, ти ще останеш с много неща, ще останеш... За мен е... Когато направихме първата българска рап група 88 година, преди нас нямаше други рапъри. Аз и MC Guinness бяхме първите. И основната ми мечта винаги е била просто да България да има рап. И всяка следваща група, която се е появява, за мен не е била конкуренция, е била нещо, което е супер яко. Имаме България рап. Най-важното, то вече е постигнато, рап имаме. Следващото най-важно нещо е от този рап да спрат да се страхуват, защото те продължават да се страхуват от него. И това, което той говори за концертите и въобще до сега каквото коментирахме, част от нещата да не се случват с рапа, защото те продължават да се страхуват от него и продължават да се опитват да го спрат по някакъв начин. Не осъзнавайки, че няма нищо лошо. Окей, това е окей. Това е част от новото, това е част от нещо хубаво, което се случва и това е част от нещо, което хората го искат. Защото на времето публиката и даже журналистите и те, които се интересуват музика, бяха заблудени, че хората толкова много искат тази чалга. Нали? След това се оказа, че не я искат чак толкова много. Нали? Мина време, че не е баш. И ето, сравнение с хип-хопа, който никога не е бил подпомогнат по някакъв начин. Винаги хип-хопа сам е помагал на себе си. Се оказа, че хип-хопа е нещо, което го искат хората. Тоест, той, в крайна сметка, не е нещо лошо. Той е нещо хубаво, което нещо им дава. И аз се радвам, че сме им дали на един сме му дали едно, на друг сме му дали друго.
Нали, аз съм започнал с мои песни в началото като артист, после нали, като автор. После обаче много бързо съм почнал да продуцирам други артисти и групи и така нататък. И те след себе си са накарали да се... стимулирали се да се появят и други, и други. Така че за мен е това най-важното. Да има в България хип-хоп и той всеки ден да бъде все по-голям. Супер позитив. Демо? Аз за пореден път се да изслушам, защото ми е много интересно. Ама дължен съм и аз да си кажа, напълно съм съгласен, човек. Трябва да се рискува, да се напъва. Не знам, често ти казвам и аз в началото, като се прибрах, не дойдох с една камара пари, брат. Директно бях там фитнес треньор, бях спестил там, примерно колкото да си изчиста билета едно друго. И се вътрах в началото, даже наемах зали, да си раздавам, примерно, флайери, не знам си какво. Всичко беше на минус, бате, едно видео за снег, Дубайчето, където е, продавах си колата, после две седмици фотосинтеза. И сега се вдъхновяваме и Тото каза, и Васко е такива истории, като чуя. И наистина, брат, мисля, че си зависи. Хората нямат толкова опции тук, в смисъл, едни обвиняват, примерно, чалгата, други не знам си какво. Действително трябва някой да тръгне да го направи като хората. И от тогава мисля, че тръгва всичко. Така виждам бъдещето. Извинявай, че те прекъсвам. За бъдещето. За бъдещето. Да. Понеже се включи и при това, аз исках да ти задам въпроса като последен въпрос. С какво искаш да останеш в музикалната история на България? С музиката, брат. Не знам, в крайна сметка искам след 100, 200, 300 години някой като си пусне моя парче, примерно да усети някаква емоция в това. Изцяло с музиката. Добре. Кратък отговор, да, това е от мен. Добре, и Тото? Не, брат. Това не мога да го решавам. Не става. Не може, не. Добре, не си ли си мечтал поне? То е ясно, че... Не, въобще не съм си мечтал, братле, да оставам в историята на рапа. Не, нич ми не. На българската музика? И на българската музика, като... не. Принос? Ми, не искаш ли Златни Орфей? Не. Да... Ми, какво? Ние сме печели всички награди по колко пъти вече. Какъв принос? Какво? Не. Не съм го мислил. Това да го мисля от хората. Ти мога да дихаш много неща. Ако останеш, останеш. Ако не, не. Това е. Правиш си музиката там, спасяваш себе си и семейството си и това е. Пък, ако това става за пример, става. Аз... И лошия пример е добър пример. Та, няма значение. С какво ще остана, се тая. Не е важно. Добре, благодаря ви, момчета. Правим финал. Айде, правим финал. Това беше шести епизод на Black Station TV. Респект за Васко Теслата, Тото от Скандал и Демо. До скоро. Рапа ни е супер и ни е на добро ниво, изобщо да не чувам, само знаят да мрънкат той. Българския рапър се мрънката, на него се му пречи нищо. Нещо му пречи, чалгата му пречи, директорите в телевизията му пречат, пречат му феновете, пречат му хейтерите, ниската реколта на царевицата му пречи и на българския рапър всичко му пречи. Да, не трябва да е така.